и се отправям с мъжа ми към Истанбул. Майко мила, 450 турски лири е това малко пакетче. Днес е 17 октомври, петък, и размених колите, сложих хубавите очила и се отправям с мъжа ми към Истанбул. Имаме работни задачи, които трябва да свършим. Днес е интересен ден, защото Габи за първи път ще спи при нейна приятелка и определено много се вълнувам. Още повече като не съм в града, не знам как ще реагираме, ако се наложи. Тръгнах да разказвам, че Габи днес ще спи при нейната приятелка за първи път и тъй като до момента не е оставала, ми е малко притеснено да не реши, че иска да си ходи и като нас с баща ни няма кой да я прибере. То не е съвсем нали, че някой да я прибере. Има баби, лели и така нататък, ама... Да, но всичките са с месо. Не ми вдъхват. Малко не ми вдъхва доверие. Майко мила, 450 турски лири е това малко пакетче. Погледни, 450. Струва това малко пакетче. Два пъти капучино. Какво? Давай. Това ще е много вряло. Малко по-бързичко се работи тази. Това за себе си ли го правиш? Така ли? Не искаш? Не, аз първо исках да си го разбъркам. Добре. Рядко пия кафе, капучино или каквото и да е, когато съм на път. Цяло не обичам. Трябва да вземем една водичка. Водичката струва 40 турски лири. И отивам да се наредя на опашката да я платя. Следващата ни спирка е вече в Истанбул. Отиваме да купуваме едни неща, които са ми много важни за новия детски кът. Ще ви взема с нас и ще ви покажа малко повече. Все едно сме в джунгла. Много е готино. В този район има и такива дами, които са заболени по този начин. Най-вероятно на тях изобщо не им пука, че са заболени, а пък аз изпитвам доста съжаление към тях. Може би те пък изпитват към нас съжаление. На сметка до момента да кажем, че задачите ни са свършени на 50%, защото аз лично не намирам това, което
търся, защото просто е необходимо да отделим малко повече време в обикаляне, обаче с мъже бих казала, че е супер невъзможно. Знаете как са мъжете, повечето не обича да обикалят. Моя мъж е съгласен да си вземе децевика всичко, което е видял във втория магазин. Още не можем да стигнем до консенсус. Сега ще пообиколим още малко и утре сутринта ще се върнем, за да видим, вече да знаем кое точно взимаме. По принцип на мен ми се искаше да купя нещо готово, което да сложим на една въпросна стена, но той винаги залага на по-авторски изобретения. Въпросът е, че неговите по-авторски идеи ни костват супер много работа на мен, на Деси и на Виделина. Пристигнахме в хотела, миналия път имахме доста преживявания тук. Бяхме забравили всичките дрехи на Габи. Баба ги беше забравила и се наложи от хотела да ни ги изпращат с куриер до нашата преводачка, след което тя да ми ги придвижи до България. Но имахме и супер куриозен случай с едно такси, който е гледало предишния ми влог от Истанбул, когато бяхме с Габи. Може да го е видял. Тук що се разстаняваме в хотела и се оказва, че сме в една и съща стая, в която сме били предишния път. Или поне по едно и също разположение. Сега ще отворя да видя дали номерът е наистина същия. Приготвихме се набързо и отиваме на вечеря в един ресторант, който също посещаваме всеки път, когато имаме престой в Истанбул. Храната наистина е много вкусна, обстановката е приятна и на фона на изключително повишените цени в Истанбул бих казала, че цените са им много достъпни. Ще ви покажа след малко и малко повече и ще се опитам да снимам и менюто. На фона на другите места пак не е зле. Mix here, Saji mix. Oh, okay. Okay. One portion spice kebab. Which spice? Spice kebab. Not spicy, spicy. One portion spice. One portion spice, okay. Tavuk shish. Hash tavuk. Chicken wings. Chicken wings, yes. Okay. One portion o zaman 3 kuruşa 3 kişi.
всеки път, като идваме по работа, спим в този хотел и за първи път днес чувам това цялото движение. Явно другите пъти, като сме отсядали тук, съм била каталясала, като се прибираме вечер и изобщо не съм го чувала, обаче сега доста ме дразни, даже надявам се да мога да заспя на този шум. Последните години много съм се излегавила относно спането, заспивам само на тъмно и на тихо. Ама наистина много се чува. Като се настанявахме, помолих да ни дадат максимално тиха стая. И те наистина относно преминаването по коридорите ни дадоха много тиха, с няколко врати през коридори, докато се стигне до нея. Обаче забравих прозорците.